Как е настроението, господин Живков? Спокоен ли сте? Да. Напълно съм спокоен. Как ще отговорите на онези зрители, които ни казаха, че не искат да ви виждат на екрана? Как не искат? Които не искат да ви виждат на екрана. Как ще им отговорите? Това си е тяхно желание. Нали е демокрация сега? Изпитвате ли усещането за някаква вина? Това е въпросът на Тоджарова от София. Чувствате ли се поне малко виновен? За какво? В такъв случай... Ако е за моята политическа и държавна дейност, нямам никаква вина. А иначе? Иначе аз съм жив човек, не знам какво имат предвид. Кой знае? Недялков от София ви пита. Вие сте на пределна възраст, но се опитвате да ангажирате вниманието към себе си. Бихте ли членували в сегашната БКП? Там са и някои ваши съратници. Не бих членувал в сегашната социалистическа партия. А в БКП? И в БКП аз не знам колко партии БКП има. Нямаме информация. Желев, София. И на последната си пресконференция преди няколко дни казахте, че БСП не е вашата партия. Защо мразите БСП? Не, аз не мразя БКП. Аз не съм съгласен с ръководството на БКП, а не с членската маса, която много добре си дава сметка за ситуацията сега в България. Имате предвид БСП? Българската социалистическа партия. Става въпрос за ръководството и то е една част от ръководството. Миланов от Пловдив. Някои вестници писаха, че на последната си пресконференция сте съобщили, че заедно с други соцлидери сте готвили заговор срещу Горбачов. Вярно ли е това и защо едва сега го съобщавате? Не може да се каже, че това е заговор. Постигнахме единодействие да се противопоставим на неговите преустройства. Това си е естествено. Ние носим също отговорност за нашите страни и не можеше да не споделиме. И се оказа, че всички се еднакво мислим по така наречените преустройки на Горбачов. Денев от Враца. Вие много пъти сте говорили срещу Горбачов. А знаете ли неговото мнение за вас? Много не ме интересува неговото мнение и не съм се интересувал. А защо? То е, както казват, бита карта. Само мисля, половин процент е получил, когато се е състезавал за президент, миналите избори за президент на Русия. Самия руски народ го отрече. Той не се е вел на тези избори? Не, той се кандидатираше. Кандидатира се. Обаче спечели малко. Некакви си половин процент е, колко ли. Добре, да продължим с въпроса на Гандев от Бургас. С кой от световните лидери се оприличавате? От кого сте се възхищавали и на кого сте искали да приличате? В началото, когато бех издигнат за генерален секретар на партията и председател на Министерския съвет, най-много съм общувал и съм се срещал с съветските ръководители. Първата ми срещи, разговори беха с Хрущов. След това останалите Брежнев и така нататък. А на кого сте искали да приличате? Не съм искал да приличам нито на Хрущов, нито на Брежнев, нито на Хрущов, нито на Брежнев, нито на Горбачов.
Да добавим въпроса на Цветанов от Никопол. Чувствате ли се като антика на Сталино-ленинския социализъм? Аз работех във време, когато сталинските тези си разработки на марксизма беха в пълна сила. И много естествено съм рубувал на някои постановки. Но аз дойдох до извода и ги отреках, че това са съчинени работи и не отговарят на идеала, за който ние се борим. И още един въпрос от пресконференцията. Каменов, София, ви пита: на последната ви пресконференция ви казаха, че не сте автор на мемуарите си, защото сте били неграмотен. Защо позволявате да ви обиждат така? Този вероятно е неграмотен, който ми е задал този въпрос. Аз съм не само... Аз съм работил 3 години като ученик в графическото висше училище, което беше единствено Балканския полуостров, и съм се занимавал с буквата. С буквата. Не с друго не се занимавал. Това е моята специалност. Избраха ме за секретар на Съюза на средните графици. И като в качеството ми на секретар, аз съм участвал в обсъждането на идеята да се промени стария ръкопис. Така че аз съм запознат професионално с буквата, ролята на буквата и така нататък, и съм участвал. А като нелегален, аз писах, нямах пишуща машина, нямах нищо, аз съм писал само на новия език. Тъй като го познавах, специалист съм и на никакъв друг език. С изключение на личната ми карта, която беше фалшива. Там само портрета ми е верен. Всичко друго е неверно. Разбира се, ръкописът беше този, който господстваше тогава и не можеше в един нелегален документ аз да пиша на новия правопис. Но всичко друго, което съм писал, в това число и първия позив за защита на евреите, съм го писал по новия правопис. Младенов от Русе ви пита: какво още не сте казали за 10 ноември? Какво все още не е известно? Заговор ли беше това или нещо друго? Как не усетихте при вашия опит, че се готвят да ви свалят от власт? Да, аз се давах сметка, тъй като останах сам и се противопоставих открито срещу преустройките на Горбачов. Това е историческа истина. Горбачов пое организирана кампания срещу мене. Тя е известна, по това е говорено много, но не си давах сметка, че ще се стигне до такава извратеност и деградация борбата срещу мене. Аз бях обвинен във всички земни грехове, оплют. За мене говореха, че съм имал милиарди левове на Запад, че имам дворци на Запад, вили на Запад, какво ли не. А сега искам за ваша информация да ви съобща, че на Запад се появи съобщение, в което казва, че единствения президент в света е Тодор Живков, който не е скътал пари в България, нито в чужбина. Къде е това съобщение? Това съобщение аз преди половин година го слушах. Къде? В печата. Кой печат? Нашия печат. И как така не усетихте, че ви готвят сваляне от власт? Аз предполагах, но това протичаше в разговори. В разговори, които бяха разумни за тогавашната ситуация.
На мен ми предоставиха да доработа новата конституция и така, редица други служби и работа. Но разбира се, събитията се развиха по друг начин. Да продължим тогава с въпроса на Койчев от Търново. Вие твърдите, че е трябвало да управлявате още една